продължаваме разговора ни с кметът на град Мизия, доктор Виолин Крушовенски. Господин Крушовенски, благодаря ви още веднъж, че изчакахте на линия. Последно, какво е положението с водоснабдяването в града? Остава ли забраната за пиене на чешмяна вода? Категорично остава забраната за пиене на тази вода, тъй като кладниците са били под вода и докато изтече карантинния срок и за саниране, сме призовали нашите граждани, сме ги оповестили, че тя става само за миене. На тротуари и площите пред къщите, в никакъв случай за миене на посуда, за къпане, за готвене или за каквато и да е друга цел, тъй като контаминацията не е изследвана, постоянно е под наблюдение на ХЕИ, така че да може да се въведе в нормални параметри и да не стане така, че спасили сме се по някакъв начин от трагедията и да ни хванат болести, което е абсолютно недопустимо при такова групиране на хора. Вече малко или много светлина, вече наличието на вода, мисля си, че хората се успокояват. Мизийци са северняци, корави хора, мисля, че се справим всички заедно. Но отправям едно послание. Нека, както всички институции, всички министри от временното правителство, дойдоха за да се запознаят с проблема и да го решат. Нека да продължи тая тенденция в новото, тъй като идва зима, първо есента, естествено след това зимата, да не стане, че сме отразили проблема, затворили сме страницата подобно на много, като стражица, като бисер и да не се решат основните проблеми. Не само строенето на къщите, а превенцията на тези язовири, прословути, които всяка ужас и паника сред хората, които все още не знам до каква степен са изследвани, така че да заспят спокойно нашите граждани в ремонтираните, новоремонтираните или новопостроените домове. Докато не се обследват язовирите и се види истинската причина за тази приливна вълна, мизийци няма да останат спокойни. И аз призовавам не само мизийци, а всички да си помислят дали язовирите, строени преди 50-60 години, трябва да заливат хората с вода, с тиня, с нещастие, с скръп и с неволи. На финала само да ви попитам, имат ли нужда от нещо хората в Мизия? Има ли достатъчно вода, храни? Водата е напълно достатъчно, постоянно идва дарение. Хляба се явява и в повече. Аз призовавам тези, които даряват все пак хляб, защото те няма как да знаят какво точно имаме нужда. Нека той да е пакетиран. Не пакетиран хляб не приемаме, тъй като санитарните изисквания са завишени. Нека да се наблегне като храна на консервираните, неразваляеми продукти. Ние вече имаме военно-полева кухня, която снабдява с топла котлова храна нашите съграждани, тези, които желаят. Имаме нужда от доброволчески труд, имаме нужда от колички, лопати, лотуши, ръкавици, за да елиминираме тези последствия. Дни наред ще се извозва кал по нашите улици, ще трябват маркучи, за да се измиват улиците. И не всеко домакинство може би е снабдено с такива съоръжения, така че и да ги има, те са по турините. Това може да доведе нещата в по-приличен завършек и това е крайната необходимост на нашия град. Другото, което ни трябва, това е вярата и куража, която надявам се остава в хората, надявам се на помощта на държавата, така че да се справиме с тази тежка трагедия, да се справиме с вечния казус, кое е по-важно, рибата или живота на човешкия живот, цената на човешкия живот, заплаща ли се с риба. Това са въпроси, които аз трябва да отговоря на моите съграждани, но чакам отговорите на държавата, на институциите и разбира се на вас, журналистите, които направихте възможна картината да стане достъпна за нас всички, които сме потънали в трагедия. Доктор Крушовенски, благодаря ви много за това включване отново на живо в Студио 3. Успех и наистина вярвам, че получавате подкрепа от всички българи и че цялата седмица, всеки ден ви включвахме, вие ни уведомявахте за това, което се случва в Мизия.